трябва да снимаш него. Той много назад е. Дай на трети. Давай! Давай! На третия, бе, на третия! Ай! Его и на фалстарт на всичко. Ама куки, ай са отлеташ! Давай, дружко, нищо. Айде още малко, бате. Давай, айде, нацепи го. Нацепи му чочето. Няма, изостава. О, няма го. Айде, тук колко пише? 200. 200 ти го наместя. Няма, има място. Леко. Дай му сега да тръгва, дай на догонване, не е ли хубаво? Чай. Айде! Оле. Край обяснимо. Няма, по-добре тебе снимам. Снимай заре, бе. Достатъчно е това. Още му обясняваш ли?